За нас това е важно от гледна точка на реализъм. Тия топчета оттам нататък, дали ще бъде автоматичен и така нататък, това си е ваша преценка. Това са елементарните неща. Естествено, всяко едно нещо, което вие качвате към него, приклади и така нататък, това ги казвам, носи точка, но това е вашето личен избор. При положение, че не разполагате с средствата, а в същото време имате уменията, вие винаги може да прецените, че ще останете с едно базово оръжие, в течение вече на играта да си закупувате неща, които ви трябват, които просто се изискват. Оттам нататък топчетата. Това за нас е доста важен елемент. Тия топчета, които виждаме на всички TMUC формати, това ограничение в топчета. Това връщане назад, освен като хора, но и като брой топчета в игра. С цел някакъв реализъм, сега няма, почти няма всъщност карабини с по 200 патрона, 250. И от тази гледна точка тия топчета имат по-важен смисъл, според мен, на моменти от този реализъм. Те връщат малко ограниченията в Гърция, примерно, бяха малко повече от тези, които видяхте по филмчето, но искам да ви кажа, че по време на играта нямаше никакъв начин да реализираш тези топчета, които бяха у нас. Така че ние сме ги намалили още. И по този начин получаваме две неща. Едното е, че този формат става доста ефтин. Значи вие нямате такъв разход на топчета, отивайки на такова мероприятие, което се надяваме да вкарат в един момент хора, които не са сигурни чисто да се занимават с това, ще могат да опитат на по-ниска цена, просто да пробват това нещо с ниските изисквания за екипировка. Оттам нататък връщаме акцента на една военна симулация. Значи вие много добре знаете, че общо взето и в нашата казарма изстреляш един пълнител по време на службата и стреляш. Значи по-голямата част е физическо натоварване, упражнение и изпълняване на абсолютно безсмислени мисии, така че ние към това връщаме. Към тия мисии не толкова към стрелбата. Стрелбата е начин, по който вие ще реализирате тия мисии, но тя не е единственото средство за реализация. Оттам нататък има едно много нещо. Аз отскоро там занимавам с организация на някакви пейнтбол игри, свирни игрища в Плевен. Искам да ви кажа, идват момчета, заболяват се, или момичета, харесваме и в един момент, сега винаги си идват до момента, други ден заминаваме сега на един много голям сценарий, ще играем, така, вие идвате често, защо не дойдете, нали? Много са добри условията така. Основното, което се казва като, може би и да е оправдание, не съм чак като психолог за това, но аз ще я там ще изцепя топчета. Значи, малко това го има, че отсреща там електроника и почне нещо друго. Това нещо при 50 топчета, какъвто електронен режим да бъде, това не е толкова плашно. Или поне не изглежда толкова плашно за човек, който не разбира, че и с 50 топчета може да си топчета. Така иначе, ние трябва малко или много да ги видим тези неща. Следващото нещо, което видяхме така интересно в това нещо, в това филмче, бяха ролите. Това много роли, най-различни, стават компютърна игра в един момент, такива. Не е речено, че точно така трябва да изглежда това, но самите роли на нас дават една възможност в чисто концептуален момент ние да кажем, понеже всеки има собствена роля. И имаме 6 човека с отделни роли и 6 отделни задачи от другата страна. Ние много лесно можем да разберем кой какво е свършил по време на тази игра. Значи никой от тях няма да остане неразбран. Малко ще скъсаме с този момент. Аз ходих на една игра и много ми хареса, обаче ме заебаха на една поляна. И аз седех там, но там никой не мина. И аз седех и това беше много яко. Той колегата донесе една бъклица. Пинаха, дренаха следовете, ама никой. Там ни пратили командири, ние там никой не проявихме. Това нещо няма да го има. Вече си има мисии, отивайки на това нещо, искаш ли отсреща да има изпълнени мисии и точки, изобщо вървене в някаква посока, лежането по поляни ще се минимизира много това. Защото той е опасен, кърлиш и не могат да стигнат. Я ще своето има проблем. Второ на пролета ние играем в лоши условия, тук няма реална база и трябва да не го правиш. Другото нещо е, че така отбора става по-стикова. Всеки един от членовете му е важен. Той трябва да изпълни нещо, той носи точно определени точки. Значи ще го има малко връщането назад с това пращането на обратно, пушено месо на някъде, пак такива поляни. И ще трябва все пак, всеки един човек е важен, значи не може да се рискува и не може да се взима такива кардинални решения. Според мен това много ще промени начинът, по който се игра самата игра. Ще даде повече време в игра на самия човек.
и по-голяма важност на всеки един индивид, който е там. И той ще се тръгне по-доволен от това, че е играл тази игра, вместо цял ден малко да се разминеш с играта. И е много важно, че всъщност отборното начало отново е заложено, нали, в основата на всичко, защото когато всеки един ти е важен, ти гледаш като отбор как да го съхраниш, виждате се в екип. Въобще неограничени са възможностите за игра в отбор. Там нататък видяхме едно друго нещо, системата от Баджо. Тази система от Баджо е другото нещо, което ми помага за цялото това точкове. Значи ние сме взели, в никакъв случай ние сме адаптирали една система, но тя е много добре работеща, тази система с точки. Другия момент в нея е точно тия Баджо. Значи идеята да се даде нещо на рефера, спомага на това рефера в края на играта той да не ходи до всеки един от хората, да гледа реално кой е застрелян и така нататък. При него просто той накрая трябва да преброи тези неща. И той трябва да следи, когато човек е елиминиран, той да си го махне това нещо и да му даде. И вече в момента, когато е отминало там напрежението, екшена на дадена ситуация, той вече може само да ги преброи, да ги въведе в протокола и оттам нататък излизат толкова статистики, колкото няма в кампустрой. Този бач, не знам дали забелязахте една друга хубава негова, преди на мен много ми харесва. Да гледахме с различни теми, всякакви арбан системи, които пак така се свалят разни ленти, дават се и така нататък. Въведено доста време се експериментира. На нас тази символика на баджа ми харесва. Не можете цял главата начин. Вие разновачите. Значи виждате на филм, не знам дали се личеше, надявам се да си е личал, че отдалече това нещо не е демаскира толкова много играчи. Той може да го прибере нали съвсем, то трябва малко над яката да се вижда. В същото време отблизко той може да бъде разпознат от рефер или от самоотборник, че той е с него и той да бъде проконтролиран дали е с него. Вече в момента, в който го вади, нещата не са важни. Важни са нали, всички, различни са цветовете на противниците и на атакуващите, на отбраняващите, но я няма тая лента от Тиксо, първо, която няма страшно много време да облепиме всички в началото. Нали, това не е показателен принцип, че аз можа да му цяла главата. Принцип много лесно са. И там нататък махаме ги тия жълти и червени тиксота, нали, които по някакъв начин сигнират и наистина даваме това. Също нещо по същия начин ще действаме и с рефери, искам да ви кажа. Първо, че самите отбори ще трябва да нали, в един момент да положат някакъв труд като рефери, което не отнема времето за игра. Но другото е, че реферите няма да имат никакви отличителни белези, те ще се движат заедно с отборите. Нали, отличителен белег е като видите човек без пушки. Това ще показва до някой, че той е рефер. Но няма да го имат тия сигнални жилетки, които гледат някой храс, нали, и ви показва, че реално там седи, реално някой, може би, или се случва нещо интересно в храста, но така един, че първо се стреля, после се гледа. От тази гледна точка реферите ще бъдат по същия начин екипирани. Сега след тия системи с баджовете, всичките тия статистики, които вече сме събрали, накрая видях един протокол такова книго на филмчето, който протокол е нашата връзка между и много новите неща, всъщност, които искам да ви покажем. Ние не искаме да ви кажем, че това е формат, който е за първи път в България. Но може би ние сме за първи път в България и ние искаме да ви дадем нещо за първи път в България. Това не е за първи път в България, това правим хиляди пъти и ние не сме направили нищо друго, освен да събереме така нещата, които са работещи по система и да ги приложим. Тази точкова система е също така работеща система. Проверена, работи, случат се нещата добре с нея и тя ни осигурява всъщност връзката на тази чисто реална игра с после тази база данни. Нашата цел, освен да излезем от анонимност, нали, всеки един играч той да се почувства важен, да почувства напрежението на топера, след това тия негови факт, което той е постигнал, да не става една история, която все повече се украсява, нали, с всяко сядане на масата и все повече, да остане едни досиета истински, които да покажат, нали, всъщност, да се запазват. Нито едно нещо, което направите по време на игра, така нататък, няма да изчезне. Всяко едно нещо ще бъде съхранено в тази база данни. В тази база данни ще бъде не ясно стича на сайт. Това се чу на няколко пъти, демонстрирахме го и в екраните, които получите. Но този сайт не е създаден случайно.